Здравейте, мили хора! Днес ще показвам покупки за цяла седмица. Мисля, че оставих 82 евро за цяла седмица. Айде, мамо, подавай другото. Това е за мъжа ми за работа. Давайте, мамо. Давай, еди. Това е на краставица. Не, мамо. Айде, подавай на мамо. Тук взех картофки. До вечера има матч. Ще гледаме матч. Ще ядем картофки. Ще пием бира. Айде, мамо, подавай другото. Това е салам за сандвичи, дропчета, домати, 6 домата някъде взех, на малката от това. Това са обелени семки, с кисело мляко обичам да ям, започвам и преди съм яла, като пазих режими. Това е кашкавал. По-скоро бергер кейс, боровинки, 3 чушки, намалени с 50%, увесени ядки, банани, малката много обича да еде, 1 кг и половина лук, шницели, такива мини шницелчета пише. Да. И това е от Нето, гратис, с купона. Мамо, заповядай. Предишните покупки, които показах, бяха от Нето. От тези покупки сега, които показвам, те са от турския магазин. Тук взех червен пипер сладък, тук даже на турския пишат цените 1,99. Какаов пудинг 1,69. Айде, мама, давай другите. Ванилов пудинг, пак същото. Хайде, мамо, подавай. Тук взех шоколадов пудинг. Ето, мамо, ето е. Кисело мляко, то е 4 евро. Обаче килограми и половина. Не 1 килограм. Мамо. Това са тиквички с ориз. Реших да ги пробвам от турски. За първи път вземам. 2,59 са. Тук патладжан. Аз съм си правила преди такъв патладжан, обаче с моцарела, кашкавал и го запичам във фурната. Сега реших да взема от турския. Цената му е 3 евро. 2,99. И не мога, мама, да ти го отворя това. И дали ще взема от Нето месо, дали ще взема от Нето месо или от Kaufland, от Реви, на турския магазин. По принцип знам, че ги носят пресни, хубави, даже и силичи, когато ги вземаш от магазина. И направо мога да я покажа. Човека пред мен смля каймата, много е хубава. На Kaufland е отвратителна. Предпочитам да дам 5 евро повече, 10, обаче да знам, че ям прясно месо. Каймата, която показах, е 500 грама. Тук показвам пилешки подбедреници. 1 кг. Бяха, мисля, че 3,99 някъде. Даже има изпаднало. Така. Тук показвам маминка. Пилешко филе. Кратка пауза. Тук показвам пилешки филета. Мисля, че бяха на 5 или на 6 евро. Даже са доста големи. Може даже да ги разрежеш на 2 или на 3. И взех пилешки крилца. 1 кг. Даже са бая. Не знам дали ще са види хубаво. Бая са. Тоест месото. Някъде трябва да пише. Секунда. За месото мисля, че казаха 25 евро или 30 евро, нещо такова чух. Като цяло това е, нали, пазара ми, 82 евро или 83 или 85 някъде оставих. Това е пазара ми за една седмица, като си имах предвид пилешкото филе може да го направиш на 2 или 3 манджи, подбедрениците може да направиш супа, може да направиш много неща. За това месо за 25 евро, докато на Kaufland може да дадеш за малки грамажи, повече пари. И на турския магазин знам, че ям прясно месо. Нали, ако искате такива видеа да правя, са интересни, оставете по едно коментарче.
споделите това видео, харесайте това видео, за да може да се разраства и канала. Благодаря ви и до нови срещи! Отново се връщам. Забравих, че имам още една чанта, което е хубаво. Ето я. Тоест, тези покупки, които показах, не са само тема и общо за 82 евро. Тези какаови бисквитки за торта. Сметана. Готварска, сладка. 2 кисели млека, тофяски кисели млека, 2 пресни млека. Питка. И сок. Малката много харесва. Тоест на турския магазин съм оставила 57,66. Ако мога да се види. А на нито съм оставила 24,44. Тоест какво идва? 82 евро. Някъде. Да, 80, 82. Това е пазара. До нови срещи!